Освен щото има ли футболисти, които със сигурност ще пропуснат това Софийско дерби и няма да могат да вземат участие? Има, да. Георги Костадинов със сигурност го пропуска. Сашо Александров ще видим, все още не е така, не е напълно готов, но има някаква възможност да участва. Ще видя днес тренировка. И Денор. Това са футболистите, които така няма да вземат участие. Бенате? Имате ли усещането, вие като тренерски щаб и футболистите се вляканат като за голям мач, мач, който може да реши нещо в първенството и като за столично дерби? Единствено за тази година. Да, е като голям матч, какво да ви кажа, може би малко силно ще бъде така, като някаква хвърлена дума да кажем, но ще бъде един сериозен матч, нормално е. Славия също така върват добре, имат си своите така апетити за нещо повече, класиране европейски турнири. Предполагам, че така ще стане сериозен матч. Надявам се така и времето и терена да позволява да се получи добър двубой. Ким Крос, ти стоят извън стандартите, което знае, че Славия си е добър отбор. Различите ли какво промени руският тренер в Славия? Е, определено промени някои неща. Футболистите са запознати с това, какво е променил. Евентуално това, което видяхме като силни страни, което е внедрил някакви новости, така техния руски треньор, определено така се вижда, че Славия се опитва да играе добър футбол. Наистина се опитва да играе футбол. Докато в началото, предишните години, играеше по-директно, сега, освен директния футбол, така се опитва и да комбинира, което е заслуга на техния треньор. Така, има не лош облик като отбора на Славия. Ти плюс... Понеже имало сериозно експлуатиране темата с отнетите точки на Левски, ако приеме, че не махнали се никакви чила, не е ли по-редно, въпреки всичко да продължава впереди като треньора и като ръководство да внушавате на футболистите, че при едно добро стечение на обстоятелството да бъдат върнати седните точки отнети, всъщност тези точки разлика не са чак толкова много. Не говорим за тези точки, тъй като това е някаква хипотеза. Тоест, трябва да мислим хипотетично. Ще ни върнат ли, няма ли да ни върнат и така нататък. Може да не ги върнат, може да не ги върнат. За нас е по-важно всеки мач да се опитваме наистина, както и да звучи, сигурно клиширано звучи, но да се стремим да побеждаваме. Пък какво ще се случи на края на сезона, така ще видим във времето. Но пак казвам, по-важно е всеки мач да излизаме с тази нагласа, че този мач в момента е най-важният. Дарек, след това да... Мислиш да планирате и да правите някакви промени в състава, сравнение с предния мач? Ми, напълно е възможно. Напълно е възможно. Пак казвам, може би утре така ще видите на терена дали ще има промени. Опитвахме се през тази така седмица така да направим някои промени в тактическия замисъл, да кажа мой, така изтренирахме, но пак казвам утре, така ще видите на терен. Може да направя, може да не направя. Бенете. Отговаряте загадъчно на този въпрос, но притеснява ли това, че една от стабилните твои, като изгради Левски през този сезон, Георги Костадинов и Денор няма да взема участие при това ще бъде Значи, по принцип, за съжаление, Георги Костадинов и Денойер, мисля, че от началото на сезона се играли заедно, тъй като Денойер беше контузен. Впоследствие се контузи Георги Костадинов, Денойер пак се контузи. Де-факто те не са участвали като двойка вътрешни халфове този сезон. В резултат на това, така се опитваме вече друга двойка да интегрираме като футболисти в тази част на терена и да се справя добре. Стана ли това играта на Левски? Трудно ми е да ви отговоря на този въпрос. До някъде може би страда в дефанзивен план, тъй като така те доста обем от работа вършиха и в тази насока. Докато тези футболисти, сега, които участват, са повече офанзивен тип футболисти, което пък ни дава пък и някаква по-добра опция в фаза атака. Бити ви?
Господин Стоев, в последните няколко месеца като че ли има голямо напрежение между ръководствата на двата отбора. По мое мнение, президентът на своя повече коментира лесно, колкото не е отбор. Това може ли да внесе допълнително напрежение във вашите играчи? Не. Това какво говори президента, футболистите не би трябвало да се интересува. Тяхната работа е на терена, да си върши работата. Всеки има право да си говори каквото и да е. Така, преценява си президента на Славия за кой отбор да си говори. Явно, че ние сме така симпатични като отбори. Затова неговите медийни изяви са насочени спрямо нас. От началото на полусезона използвате на Славия като централен нападател на медии. В него лице е Левски, нужният човек. Този човек, който дълго време се ще се ще на вратата. Ми времето ще покаже. Хубавото е, че навлиза в, така, в една добра оптимална форма. Венци Христов, в началото му липсваше игрова практика, тъй като малко или много и в Риека, и в албанския отбор, така не е взимал достатъчно участие. И това неминуемо му се отразило така на неговата работа на терена. Но в момента така и това, което виждам на тренировки, определено виждам, че Венци така със всеки изминал матч предполагам, че се изявява по-добре и по-добре. Той имам доста нетрадиционен въпрос. Приемете го сериозно. Може ли да му сочите една голяма прилика и една голяма разлика между вас и Луис Ван Гал? А защо точно с Луис Ван Гал? Еми, разбирате ли, защо питам? Сигурно ли не разбирате? Ми не, подскажете ми. Проведете приликата и разликата, аз ще ви кажа просто. Не мога. Аз първото нещо мисля, че така ще кощунство да се сравнявам с Луис Ван Гал. Сега ясно, че там е много критики са отправени към него, но Луис Ван Гал е световно име в треньорския занят и всяко друго едно мнение мисля, че ще е така недоброжелателно и няма да е сериозно. И пак казвам, трудно да се намерят. Така, много ми се иска така да имам прилики, даже и разлики с Луис Ван Гал, но той е в топ 10 сигурно на световните треньори. А в каква връзка е? Това, че са отправени критики... Първо, критиките, второ, твърди се, че по времето на Луис Ван Гал Манчестър Юнайтед се обезличил нещо, което според мен е за Левски не може да се каже, но това е голямата разлика. Пък приликата, каквато намерих така. За Луис Ван Гал това прилики не мога пак да говоря, но знам, че при Луис Ван Гал налага много млади футболисти. Това е което мога да кажа във всички отбори, в които е бил. Мисля, че и самия ще ви излъжа и Мюллер в Байер Мюнхен. Мисля, че той го наложи като така, взимайки го втори отбор и го налагайки в първия на Байерн, което в Байерн знаете, че да се наложи един юноша е доста трудно. Сега виждаме двама млади футболисти в Манчестър Юнайтед, които налага. Друг въпрос е, че 300 милиона са дадени за футболисти. А всъщност в една голяма степен двама футболисти се налагат, от което е хубаво. Но пак казвам, един треньор в своя занаят минава през много перипетии. Перипетии на, така, на възхвала, на критики. Просто това е треньорски занаят. Господин Стоев, поздравление, че не се сравните с Ван Гал, но вие сте дълги години в треньорския занаят. Какво ви е отношението по този видеоклип, който се появи тази сутрин? И морално ли е треньор да играе карти на пари със своите възпитаници и по деца? По отношението ви показва се. Аз не знам за какъв клип става дума, от вас го научавам. Аз съм играл карти. Не, треньор. Защото аз карти ми играл 20 години. Треньор от школата, а не ски поне стои такова ключове? Да. Ми не мога да ви кажа. Сега по принцип треньора е една страна, в която не би трябвало да има такива взаимоотношения с футболистите си. Говоря да играе карти. Това няма спор. Може да е било, не знам, не мога да го коментирам, може да е било след победа, еуфория, прибиране и така нататък, но по принцип винаги има едни взаимоотношения футболист-треньор, които не трябва да се прекрачат. В това няма спор. Колеги, други въпроси има? Ами, колко различен трябва да е Левски срещу Славия в сравнение с предния матч, който е
колко по-различен да е. Левски по-различен до такава степен трябва да е, че да се умява още от първите минути да налага стила си на игра. При нас все още има, да кажем, някакво катушене, което не ни позволява така в пълна степен отбора през 90-те минути да показва едно и също лице. Не казвам, че е лесно. Ние виждаме, че европейските отбори... Видяхме един Байрен. В един момент Байрен, който знаем, че е изключително силен отбор в наказателното поле. Даже бих казал пред наказателното поле, тъй като има доста остри футболисти, които постоянно търсят празните пространства. В един момент така се позагубиха. Не казвам, че е лесно. Не искам да се сравнявам с Байрен. Аз съм далеч от мисълта. Мисълта ми е, че едно сравнение просто направих, че не е лесно да поддържаш 90 минути така едно и също лице, тъй като имаш противник срещу себе си, който също се стреми по някакъв начин да се изви по най-добрия начин. Но по-голяма част от времетраването на матч трябва да се стремим ние да контролираме играта и в основа на този контрол така да упражняваме натиск и да се умяваме да реализираме нужните голови ситуации, които създаваме. Други въпроси, колеги, ще има? Благодаря. Благодаря.